Минавал ми е през ума да поканя автора Ярун Ван Ден Берг, защото аз се запознах с него лично това лято. Срещнахме се в Ротердам, където той живее от известно време. Срещата ми с него беше интересна, много интересна. Той ми сподели чисто и философски какво го е занимавало за Вихрушка и чисто биографично какви елементи е вплел. За мен е много хубаво, когато има биографични елементи, те дават сила, те дават плът и кръв на една пиеса. И в този смисъл аз се изкушавам наистина да го поканя. Интересно ми е той да гледа.